Здравейте! В този клип смятам да ви покажа как варя и квася прясно мляко в Multi-Cooker Instant Pot Ultimate или който и да е уред на бранда. Някои от моделите имат готова програма йогурт, там също може да сварите вашето мляко, а други, които липсва тази програма, ползват сувит на 95 градуса за около 30-40 минути. Няма опасност от изкипяване, така че може да оставите кукъра без никакъв проблем и да се притеснявате за него. Оставям млякото да се охлади до 45 градуса. Ползвам заквасена сметана Балкан. Най-съм доволна от нея. Отделям си каймака, евентуално събирам и правя масло. Тук си отделям и малко от прясното мляко, а след това закваската смесвам с топлото мляко. Разбивам добре, добавям към останалото мляко и разсипвам по бурканчета. След това измивам купата, наливам вода. Тук ползвам и чаши Нова класика, защото ще поставя в термосерв на Tupperware. В мултикукъра наливам вода, решетка, поставям бурканите и избирам отново програма Сувит на 45 градуса, в случая 47 на клипа. Това не е чак толкова от значение, и 4 часа. Ако искате да ви е малко по-кисело, може да заложите на 8 часа. Всъщност аз даже го оставих за цяла нощ. А тук в термосерв наливам топла вода от каната, поставям чашките, захлупвам и... Хало! Дойде ред да проверим дали ни се е получило млякото. Едното, знаете, заквасих в Instant Pot Ultimate, а другото в термосерв на Tupperware. Да видим. Да не се изложа. Първо ще проверим това от кукъра. Ах, че е гъстичко! Страхотно е, нали? И после термосерв. Уху, вижте, даже не мърда. Гледате ли? Експеримент успешен! Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!